Един перфектен ден за теб е... Когато не искам да идва нощта. Ами, нямам такива фрази. Нека да оставим крилатите фрази да си... С крилете да си... Летят. Не искам да смъквам фраза, която ми харесва и която непременно трябва да запомня. Не, няма да я смъкна, няма да я застопоря. Нека тя да живее в мен, душата ни, в мозъка ни. Нека да го оставим свободно. Не случайно съм роден край морето. Вероятно. И особено вдъхновяващо е, когато си помислим, че само след няколко седмици или след месец с моите синове, с моите дъщеря, с моите внучета ще бъдем край морето, ще бъдем качи в морето, ще бъдем плуващи в морето. Ще бъде прекрасно. Най-боже. Да, като че ли за всички, които сме на територията на нашата България, прекрасна. Като че ли е спряло времето, но аз не спя. Аз за това продължавам с пълна сила. Поддържаме това, че винаги съм живял с мисълта и с предчувствие. А то се е доказало, че живота ми ще има смисъл. И че ще имам отговорност и през целия си живот. И си го пожелавам така да продължавам. Моите отговорности да не намаляват и да се увеличават. Колкото повече излъча от себе си, колкото повече се движа, толкова повече всичко има смисъл. Какво е да озвучаваш един голям актьор? Започваш да... речем специално за Бандерас. Започваш да разбираш неговия живот, да живееш неговия живот, да си с него в неговия живот. Защото той е открит. Няма залагалки. Има истинност, има настроение, има емоция, има така, има и много сериозни обрати. Удоволствие. Удоволствие. Звучавам това, което Бандерас записва.